здравейте всички, които ме гледате, здравейте хора. Днес ще ви покажа как се прави LAN сервер на Minecraft. Първо, трябва да влезете тук, трябва да имате едно знаменце, ето тук. Може тук да натиснете и тук може да ви има знаменцето на мене. После като го натиснете, отвори работният център. Тук ако компютърът ви е на български, пишете така е за така, омага. Става. А така ето за. Пишете. И то като напишете също ви пише тук систем страна на Windows. Натискате го. Тук е включване и изключване на защитна страна на Windows. Тук значи ви е включена, на мен в момента ми е включена. Тук за да ги изключите задължително трябва да ви е изключена антивирусното, иначе хората не могат да влезнат в сървъра. Аз сега няма да ги изключвам нарочно, защото аз вам ви показвам. Ето, натискате ето това и окей. И вече ви е изключена. И после влизате в Minecraft. Задължително трябва да имате хамачи. След като имате хамачи, натискате Network, Network, Create New Network и тук, например, си пишете нещо и парола някаква. Ето и някакво такова си правите. Задължително трябва да се направите. Другия приятел, например сега, другия приятел влиза в си хамачето, натиска Network, Join и тук пише това е FG нещо си, така е G, F, G, F, G, G, D, F, G, D, F. И, например, така е. И тук пише паролата, която е на вашето хамаче и натискате, например, Join. То ще ви се появи тук и вече. Така че вече имам. И след като който включите си хамачето, така, на която искате версия бъдете, ще бъде на 1.7.2. Да заради Minecraft. Така, натиска самостоятелна игра, така какъвто свет искате да играете. Аз ще създам един, ще се казва LAN сервер. Така, LAN сервер. Тук не трябва да пипате нищо, просто такова не разрешавате командите, нищо не пипате. Така. Хайде да. Така, ето, например, си правите някакъв свят. Натискате. На мен може да ми лагва, защото снимам. Ама хора, защо е толкова лаги, не знам. Натискате просто Escape. Отваряне на локална мрежа. Тук ако искате да използвате команди, аз разбира, че искам. И Start LAN свят.
Това е там, където пише долу порт. Това трябва да го знаете. Ето, например, трябва да го запишете на една папка. Давате си папка. Пример 60, 70 и 6 и 5. Така, ето. След като таковате, например, слагате си така копирате си IP-то на камачето. Например, влизате и го изпращате нещо сега на вашия приятел. Ето така. Но задължително той трябва, значи, IP-то на вашите камачи. IP-то на вашите камачи, ето. Вие като го напишете, трябва две точки и ето това, където е порта. И го изпращате на приятел си, на който ще играете после. Той, например, лак. Той, например, идвайте тук. Добавяне на сървър. И пише IP-то на камачето ви. Ето така. Така. Той дава най-отдолу и ето тук го намира. Влизате, той влиза и вече можете да играете. Така, хора, надявам се да съм помогнал. Коментирайте, дайте лайкове, оценявайте, пишете коментари на какво да снимам и чао!